искам да кажа няколко думи. В моето развитие като музикант, това е личността оказала огромно внимание, влияние върху мен и много пъти ме удрява здраво рамо. Това е човек, на който цял живот ще съм благодарен и на който винаги съм се възхищавал, защото е пианист от световна класа. Много съм трогната от тези думи. На скъпи Петър, действително много се радвам. Благодаря, че ме поканихте на вашия празник. Вие сте една блестяща творческа личност, доказала в своето присъствие в изкуството с много ангажименти в чужбина и в България. Всички много ви обичаме. Вие сте сега в разцвета на вашата творческа дейност. Единственото нещо, което искам да ви пожелая, е да запазите този разцвет и за вашите следващи много-много юбилеи. Благодаря.